На 24 октомври отдел екология, Общински детски комплекс Несебър, Център за култура и образование към Община Несебър, в партньорство с Фондация Habitat for Humanity проведоха мероприятие по облагородяване и освежаване на района около амфитеатъра в Стария Несебър. В акцията по боядисване и почистване на района се включиха доброволно много граждани и ученици от Средно училище Любен Каравелов Несебър. Госпожа Ася Доброжалиева, менеджер проекти на Habitat България, изнесе лекция пред участниците в проекта, чието теми засягаха глобалните и национални политики за устойчиво развитие на градската среда. Habitat for Humanity дари средства за закупуване на материали, с които се извършиха ремонтните дейности. Община Несебър е една от 20-те общини в България, включени в проекта на фондацията. Този проект се провежда в общо 7 държави в Европа.